Мене ме харесват хората, защото съм прост и ми е лесен. И те са прости и ме пек им е лесен. А те още никой не те е харесал. Аз съм ти лицето пред Урсула, аз съм ти лицето пред Макрон, даже Пеки не иска да говори с тебе още. Да ме опазляй, Борисов, внимай! И без къста в Барселона ще останеш, ме не си отварям устата за Южен поток. Ти точно ще си отваряш устата за Южен поток. Сега да осладците и фараха и два автоза. Виж са, като по-голям ще ти кажа. Не будини. Дай се калаве, когато ще пред калави. Автоплей си губира времето. И без това всичко ще сталак, както си искахме. Прибахме всичко, излагахме народа и всички си викнат това да. Плановете на политиците разчитат на твоето бездействие. Развали им схемата. Гласувай.